Хора, все още се чудя как такива хора като мен, които влагат толкова много усилия в канала си, толкова много любов и старание в техните видеа, не получават много лайкове, нито пък много абонати. Аз сега не се оплаквам. Не, оплаквам се. Благодаря на всеки един човек, който някога ми е лайквал видеото. Всеки един човек, който ми се е абонирал за канал. Всеки един човек, който ме подкрепя. Наистина е, че аз съм тук да се оплача. Има някои пълни идиоти в YouTube, които получават хиляди лайкове и хиляди абонати. Тъй, че моля ви, гледайте някакви смислени видеа. Защото като мен има доста ютубъри, които влагат много усърдие. Усърдие ли трябваше да кажа? Много усърдие и усилия и старания в техния канал. Не всяко едно мое видео е умно. Признавам. Има доста видеа, които трябва да бъдат цензурирани. Защото просто са твърде тъпи, за да бъдат поснати в YouTube. Тези, които ме следят от по-рано, знаят. И да, това беше всичко. Надявам се да се промени. До скоро. Между другото се опитвам да атакувам 1000 харесвания в YouTube, тъй че моля, помагай. Добре довиждане. Не е добре довиждане, защото между другото забравих да спомена, че доста хора хейтят Анди Студио. Аз не съм един от тях. Аз им се кефя. И някои хора може да мислят, че правя пълната простотия, че казвам да гледат по-смислени работи и според вас Анди Студио не е смислено. Ами, да ви е яд. Да, в смисъл всеки има право да харесва каквото иска. Да, айде, чао, това вече беше всичко.